Добър ден и от мен, съратници! Ще започна с това, че каквото и да се каже за живота и делото на апостола ще бъде малко. Но все пак аз ще се опитам най-обобщено да кажа основното. Това, което трябва да се знае от всеки един. Преди всичко, апостолът е част от народът. Той идва от истинско българско бедно семейство. Той няма политическата култура на Каравелов. Той няма перото на Ботев. Въпреки че опитва да пише стихове. И все пак, той има нещо, което дава на всички. Това е революционна мисъл и революционна практика, превъплатени за работа с народа и за народа. Друго нещо, което е изключително ключово за животът на апостолът, е, че той преминава през трите основни етапа на революционното дело. Първо, през 1862 година ние го виждаме в първата българска легия на Георги Раковски. Малко след това, когато тя бива разтурена, ние го виждаме като пръв четник-знаменосец в четата на Панайот Хитов. Подчертавам думата знаменосец, защото на плещите на знаменосецът има голяма отговорност. Той трябва да пази знамето като очите си. Но след като напуска и четата на Панайот Хитов, по-скоро когато и тя бива разтурена, Левски осъзнава, че народът ни не е достатъчно единен в позициите си и че той не може да постигне своето обединение и освобождение по този начин. Затова точно в този ключов момент изниква идеята за създаването на вътрешна революционна организация. И в този момент той влиза в една полемична борба с довчерашните си войводи, които не са съгласни с идеята. Никой от тях. Но все пак Левски успява да наложи мнението си. Той успява да наложи правотата си. И може би това е нещото, което го прави най-достойният българин. Българинът, около която личност всеки един се обединява. Друга основна и ключова дейност на Левски е това, че той успява да премести центровете на революционното дело от Влашко и Одеса тук, в България, където кръв се пролива и където по-късно избухва въстанието, което по един или друг начин довежда до освобождението на България. Априлското въстание, до което апостолът не успява да доживее. Но смело и обективно аз мога да твърдя, че именно това, което апостолът започна, доведе до това въстание. Защото вътрешната революционна организация бе огромна. Идеята за комитети в страната беше най-правилното възможно решение, което е можело да бъде взето. Затова всеки един от нас днес трябва да се поклони пред паметта на апостола. Неговото дело не трябва да бъде забравено. И всички ние по приложим за нас начин трябва да се вдъхновяваме и да го взимаме за пример. Защото ние сме тези, които ще продължат делото на всички онези велики българи от тази все по-забравяна епоха. Благодаря ви, да живее България! Yeah.